Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да приготвите кето чия пудинг. За рецептата ще ни е необходимо конопено семе, чия, брашно от ленено семе, подсладител, соево мляко, неподсладено, горски плодове, ванилов екстракт. Точните количества можете да откриете в описанието под клипа. Приготвяме си голяма купа, в която добавяме предварително измитите семена от чия и коноп. Следват лененото семе, подсладителя, соевото мляко, няколко капки ванилия, и предварително измитите горски плодове. Разбъркайте и опитайте. Ако е необходимо, добавете още от подсладителя. Приготвяме 2 дълбоки чаши и внимателно започваме да ги пълним с места. Като тук искам да вметна, че използвам замразен микс от боровинка, ягода, малина и капина. Вие може да се спрете само на конкретен горски плод и най-добре той да е пресен. Но ако приготвяте този вкусен десерт през зимата, когато предлагането на пресни горски плодове е ограничено, и замразените ще свършат работа. За декорация ще поставим няколко листенца мента във всяка от чашите. Като ако пожелаете, вие изцяло може да пропуснете тази стъпка, а да добавите още от плодовете отгоре. Ето, че и нашия десерт вече е завършен и не остава нищо друго, освен да му се насладим. Моята половинка вече се е въоръжила с лъжица и очаква момента за дегустация. Това е всичко от мен, приятели. Надявам се рецептата да ви е харесала. Ще се видим в следващото видео. А до тогава помнете, човек е това, което мисли, прави и яде. До нови срещи!